Аз съм Калина, днес ще разкажа една проста и груба история, наречена «Момичето в мазето». Филмът е адаптиран от реални събития. Докато героинята расте, баща я задържа все повече и повече. Майка й позволи да отиде на купона тази вечер, но баща й беше бесен и не й позволи да отиде. Но тя смята, че скоро ще стане пълнолетна и има право да взема решения за себе си. Така тя тайно напусна дома си през нощта и си забавляваше с гаджето на партито до зори. Неочаквано баща й знае за това отдавна и я чака цяла нощ. Веднага, щом я видя, баща й я смъмри и каза: «Живееш в моята къща, трябва да спазваш моите правила, аз имам последната дума». Героинята почувства, че това е преувеличение, но тя не даде на хората свобода в това свободна ера. Тя ядосано каза, че ще се изнесе от това лошо място като възрастна. Тогава големият дявол прекара няколко месеца, превръщайки построеното от бившия собственик мазе в тъмница. След като героинята се прибра вкъщи в деня на дипломирането, той я излъга, че кутията е твърде тежка и я помоли да помогне да се премести в мазето. След като я подмами в къщата, той веднага я заключи вътре. Тя побърза да натисне кодовата ключалка на вратата, защото неправилното натискане твърде много пъти доведе кодовата ключалка да влезе в състояние на защита и след това спря водата и електричеството. Мазето е много скрито, както и да моли за помощ, тя не може да се чуе навън. Големият дявол също направи много звукоизолиращо оплътнение по стените в мазето, за да гарантира, че никой няма да я намери. Героинята беше задържана в продължение на 4 дни, живеейки с кутия с ежедневни принадлежности и кофа, използвана като тоалетна. Изведнъж тя чу отварянето на вратата и се скри зад вратата, опитвайки се да избяга, когато баща й влезе, но не очакваше, че отвън има още една врата. Големият дявол е сгръбчи ядосано и й каза: «Не можеш да избягаш без парола. По-добре е да останеш тук послушно. Стига да ми угодиш, ще направя живота ти по-добър и ще ти дам повече запаси. Колкото до това как да ми угодиш, не ме наричай татко. Искам да те обичам повече от 10 години, всеки път, когато те видя да излизаш с други момчета, много ревнувам. Не се опитвай да ме изоставя, притежавам те, от тук нататък ще бъдеш само моя, ако посмееш да ми се съпротивляваш, ще те нараня». Героинята била държана в мазето повече от 10 дни, а майка и сестра й се обадили в полицията. Но след като не е важен човек, полицията просто дойде в къщата за интервю, но големият дявол им каза, че дъщеря ми е казала, че ще напусне къщата, когато стане възрастен и няма за какво да се притеснявате, така че полицията приключи случая. Минаха повече от 10 дни, този ден е 1/8, ят рожден ден на героинята. Големият дявол донесе торта в мазето, за да я отпразнува. Той й подари секси бельо, тя не посмя да устои и го облече послушно. Тя живя така 1 година, през която безброй пъти се опитваше да избяга, атакувайки дяволът с оръжие, но всеки път, когато не успяваше, беше арестувана и пребивана и изнасилвана. Тя угъждаше на големия дявол сексуално в замяна на материали и книги. Дори раждането направи сама. Първото дете е дъщеря. Те останаха в мазето още 4 години. Героинята беше бременна с второ дете. Надеждата й умря и спря да се съпротивлява. Излъга дъщеря си, че хората винаги са живели в мазето и тъна. След още 3 години майката на героинята все още не знае, че дъщеря й живее в мазето. Двете деца на героинята никога не са ходили в болница. Дори и да са болни, дяволът носи само лекарства. Скоро героинята има 3-то дете, а другите 2 деца пораснаха. Героинята разкаже на децата си за външния свят в това малко пространство. Роди се и 3-то дете, но бомбоубежището беше твърде малко, за да живеят не по-малко от 3 души. Героинята разчиташе на тялото си, за да смири големия дявол. Големият дявол тайно сложи детето в кошница за бебе и го изпрати до собствената им врата, за да й помогнат да го отгледа, и писа на майка си, за да я заблуди, че има съпруг и дете, но няма пари, затова им дава детето. Големият дявол намери тайна бележка,
която тя беше скрила в куша за бебета с надеждата майка и да я намери, но дяволът се върна в мазето ядосано, за да я смъмри и да я облече в секси бельо и я насили отново. Скоро и двете деца пораснаха. Тя откри, че погледа на големият дявол е странен всеки път, когато погледнеше най-голямата си дъщеря. Героинята се притесняваше, че голямата и дъщеря ще има същото преживяване като нея, така че никога не позволяваше на големия дявол да се приближи до дъщеря й. Един ден навън валя силен дъжд и героинята откри, че таванът тече. Заподозиря, че над таванът има само пръст, затова взе лъжица и започна да копае дупка. Когато е видял минувач, не се обадил директно в полицията, а почука на вратата на къщата. Когато големият дявол разбрал ситуацията, отишъл в мазето и преби героинята. Тогава той я би толкова силно, че четвъртото й дете абортира. На следващия ден дяволът погреба тялото безчувствено. Минаха много години. Първото родното дете вече е на 17 години. Двете пораснали деца са разумни. Те не разбират защо не могат да излизат. Искат също да излязат навън, като големия дявол. Героинята трябва да им каже истината. Двете деца я приеха много спокойно и се преструваха, че не я знаят. Но истината все още ги побъркваше. Те ще се опитат да опълчат на големия дявол, особено когато синът види как дяволът измъчва майка му, ще се втурне да се бие с него, но няма да може да го победи. Третото дете на героинята, което беше изпратено над земята, живееше добре, мислейки, че големият дявол е неговият дядо и има добри отношения с него. Един ден най-голямата дъщеря на героинята имаше астма и почти умря. Когато видя тази ситуация, той позволи на героинята да напусне мазето с голямата си дъщеря и ги откара в болницата, но липсата на идентичност на дъщерята привлече вниманието на служителите. Героинята се възползва от възможността да потърси помощ от болничните медицински сестри и пазачи. Целият случай е разкрит и големият дявол е арестуван от полицията. Вторият син не беше спасен, докато полицията не дойде в дома, за да разследва. Накрая, с помощта на майката, трите деца живеят щастливо. Шокиращо е, че гаджето в началото на филма все още я чака и иска да бъде с нея. Това е краят на историята. След като прочетох тази история, мисля, че това може да е израз, че независимо с кого си, трябва да имаш известна бдителност. Понякога лошите често са най-близките хора. Относно защо големият дявол е решил да изпрати втората си дъщеря в болницата за лечение в края на филма, някои хора казват, че съвестта му се е обадила, а други казват, че не знае как да се справи с мъртвото тяло. Какво мислите? Добре дошли сте да напишете коментари.